Ало, близко. Горлина. Е хубаво. То, че виждаш и това. Това е малкия. Ево, мисля, скачи. Не върви, буца. Ще там заседи до вас. Гони го при съдията, бе. Вътре при съдията да влиза. При съдята ли? Ми да. Айде, айде. Няма го свети. Айде, бе, Георги. Без ръце! Сълга, напред! Излез! Излезай! До хора! Идва, Вася, идва! Гоше, колко си? Дай не голям! Малко е изгубил. Явно заправе. Не ми се тук е гърб. Или точно кое се е. Що не остави? Care căutam să Къде чисти? Къде чисти? Айде, бе, Буля, занимавай, бе. Гледам на него.
Няма никой не иска да тръгва с конференция. Живе Цецо! Айде, Никола!
той е голям, на 5 метра от него. Идва бе. Следна няма да я взема. Айде, Гоше. Айде, шут, Гоше. Къде ще го вина в това? Ужасно, че си Дигай ръката. Дай, Цецо. Тръгвай, Було, тръгвай! Цецо, дай му аде. Чека смет. Айде, Димчо! Няма вятър, дай, Було, дай! Айде, далеч, айде. Айде, влез, дай. Те повече и това ще много победа. Много хубаво. Скипва първо. Скипва първо с ръце. Ръце не му да му първо. Само му извади. Ай, това е глупост голяма. Това е голяма глупост. И разплака тази топка. Няма да му дадеш милиарна. Как голяма? И аз да съм. Как му блъзна, бе? Може и по-лошо. Може и по-лошо да учим. Играят и не играят. Кой играят? Ганкиното 20 минути ударняват вратата. Направи, как направиха? Сам не Какво направиха? Това се едно няма нищо. Айде, бе, Було. Бие, бе, Манка, бие, бе. Там беше, Ритния вътре, бе. Бота да е ритния. Ами кой? Ще плени, само да умери вратата. Дай му се. Няма вдясно.
Бие с левия крак, той левия крак му като бастун. Това група са паштуници, искаш така. То тук са кове при желязото. Това група трябва да си готов. Тук трябва да са го изковали вече. Да? Аре, Пламене, ти какво направиш? Къде Много е? страх да се Бягай това за е да скара. Добре, е така. Момче е това солдат. Идеално. Идеално, ама не доспре. Не иди. Горна. Айде да идете много. Това е малкия. Той е малкия колкото мен. Не знам. Станеш милиардер да ми купиш един Rolls Royce. Да, Сам си. Тръгвай напред. Напред играй, напред. Така. Страх. Много ленко. Никола. Браво, айде. Се нова дай. Никола, тръгвай, Никола. Добре, бе. Айде, Дани. Браво. Айде, бе, Гюли, коса. Ай, вътре! Ай, удървай! А Пламене е бил там, бе. Вие стопката да спрените вратата, бе. Майка му. Никола. Никола! Насенце, бяха някакви по-около муж. Пробва, ама не може. Се получи. Много силни последни защитници. Цецо. В него е. Толкова е страх.
съм, ще му забраня със закон. Първи удар, Браги. Втори, бе. Къде съм нали направил 9 удара, бе. Ти не гледаш. Какво направиш да И как? направиш? Ти на това, ако викаш Бе, удар, сега ми го- върна на Младите вратаря. втера почват. Не е Първи удар, 32 минута. В вратата беше първи удар. Да, върна е на вратаря. Това е удар. Ти гледай играта, не дей гледай сега. Какво да гледам играта? Гакиното. Какво да го гледам? Гакиното съм го гледал най-колко пъти. Никола! Бульо, тръгвай, Бульо. Той ще даде, бе, Бульо. Тръгвай, Бульо, напред. Да, бе, ще чакат. Иван, сам си. Дай навънката, така. Къде избягам да подаваш? Не, ама той е като конска паса, не гледа. Бил специално знал как да наби в обратни школи, няма да бъде така. Какво? Това ходи само. То повод да би вътре, Той как бил тя флънала се. Аре, бе, къде се върнахте на центъра, бе? Резултата ли пазите? Кой правите, бе? Къде се върнахте? Къде какво става? Гол майстора на школата да е изпълнял. Той ги спомени, то от неги. Гледайте си. Дима, защо му даваш на толкова отгоре? Няма дали с нощ много мач направиш. Помня, цигани на лъд, чувстват. Да, те го дразнат, той е мальчик. Ще върни на вратара, гледай, бе. Това ще го броим ли? Втори удар. Това ще го броим ли? Не знам. Това е ритна с бутушата. Ти си недоволен, бе. Кари, аз ще ги взимай този човек тук ти. Само Взимай човек. Това удар ли? Удар като е лепиш? Айде! Давай, давай,
това. Днес имаш рожден ден, вкарай един гол. Стига го дърпам. Гошко е. Много голямо То как Върни му, бе, трети. Студения не му дадеш картон, Ама от бе. трети фаул е. И картон няма ли? Много голямо. Съдята фаулът. Ама трети. Колко пъти вече? Даде ли му? Защото са Мики Мари. И аз стъпи тук да видиш Мики Мари ги заобикаля. На първата стъпи още. С гръб ще ходя да го боскам. Айде гол. Те са как много победа направиха с Септември. Другите идиот заедно в първа. Бах и вчера опита. Гол! Буша вместо напред е би и назад. Тръгни бе, тръгни бе. Ася. Сифтити, запори. И да те пръсни после доктора. Те са пак. Как ще я засече един път, бе? Кара тая, бе. Старшва в вратата да влезе и стопката няма да оцели. Ай, следва. Естествено, може ти здраве го караш. Оне ще говорим ли къде е рита звучи. Ай ще говорим. Трети удар за 40 минути. Джемата няма така статистика. Ага, тук. Може дайте да хвърля по-бързо. Карат гол после всичко да късне. Лепи, бе, Така. Няма кой друг. Може да се подава. Браво, Ванчо. Звънката е най-добрият първо. Най-добре е. Кой винаги го най-добре? Откри се, бе. Удар! Браво! Няма да влезе. Калеко Вучош, го броим ли? Чичо батко. Това няма го броим, защото ти го вкара. Е, сега мълчи, гледай го. Какво да кажа? Късметишка род. Това не ме радва. Като лепне и да откачи мрежата от Тръмп. Да, ако закара в Чакай да Марица, втора еша така. ако го закара в Марица, какво ще прави? Марица нова топка. Айде. Какво, ти дошъл ли са? Чак ще тръгваш ли? Той се е доса, че ще тръгваш ли? Дай ме потъча, бе.
Дясно, дясно е. Не до, не до. Хайде се притижа. Честно, толкова звучи, не да бъде. Аре, Георги, бий го! Ай, коше. Шако, карай! За рождения ден един гол Нали това бе? О, аз не го пиша него. Е, това е хубава игра! Е, така трябва да играят! Не да ми се разкарват като... Айде да ви казвам. Ой, минал по това път. Ой, минал. Много критики. О, Работа му откачи, бе. Виж го това. това такова момче, за какво го закача? Кажи, он ден в една цел какво беше? Чуле? Топката крива. Абе, рамо чу. Он ден в една цел какво беше? Така беше. Да. Он е... Мали. Десятката направо. Какво ви вика после? А дошли сте ми на селото да ми бавите мача. Не, той не беше един от тяхните негов комшия. Вика, ти ли викаш си против вас? Да. Ето. Хубаво да не беше питал. Кой я закачи, бе? Хасанчо ли? Да. Малата посирата е на всичко. Това на Георги ли беше? Да, е тук. Много е зле. Те 3-3 почна. Ерева болява. Не, бе, паце. Като не е подавате, как да стане? Там как се измори май, бе. Банко, не така бе, май. Полескай, бе! Не, бе, спокойно сега ги лъга, бе, ще обръща. Айде. Фига, Булю! Бе, Георги Христов! Георги Христов! Христай! Шимош! Ми дава тук да го изстрах. Айде, бе, Банко, няма така, бе. Дай до края, дай до края. Точно така, браво. Ами сега ще го ударите, кой няма да толкова колко шапа. Трябваше да даде още първи път. Имаш интерес, бях загубил, че те мушкини пуши, трябва да вижте на нагласи. Не мога да нагласи те машини, не са Анчо, бия! Айде, там че отби, бе. Бе. Але, то с кой ръка удари? Айде, бе! Той не може. Леве как ходи само да пине. И от Сашо Диков, по-човека беше по-хубав. Добре, че
По-високи изисквания има. Не, бе, как ще обръща го лъжите, бе? Ули. Те се измориха. Това и те нещо му стана, бе, вижте, бе. Стана, бе, припило с нощи стана. И ще им стане, че седа по-нагоре малко. Много критики бое. Какво направиха те? Добре. Димчо има козърли момче. Три почна. То може да свири. Много долу има шипка, да бързо да свири. Айде, качваме оттам. Ударък! Ударък! Айде, бе! Огин! Бой отрепали те, бе! Махаче направо. Да отива, да пристои барман, да отива да сменя там питиетата. Много хареса този подарък. Години. Ван Дайк. Браво, Берой Стара Загор, 3000 евро дадат. 3000 евро за 3 години. Колко? За 3 години. За 3 години може. Тренираха 3 месеца на нашия терен, даха 40 евро. Да, те са не мусингил. Къде ме боля? Айде, бе, Таньо! Но няма ли свири вече? Има ред, те тръгнаха. Те не вкараме втори гол, Не, няма да по-късно свири. почна. Аз не погледнах. 3-3 почна. Ни гледат, пък им казвам. Има време, още 3 минути. Хайде, дайте видим. 3 минути колко да Дайте сега изравнат. колко си бъде. Да, бе, ще изравнат. Гледай, Ти не си го гледал. Гледай, О, мача. не. Добре, виж. Малко закъсня с тръгването му беше. Потенциален работник в рудника. Един барман си хареса, един имам да багера. Още 2-3 ми трябва, че може да се отворя едно кафе спокойно. Димо е един заспал час, Димо заспал час на един на класната. Сега бармана, види какво става. Обърнеш бе. Безгрешни. Ай, пама, брата. Гледай да ви. Байка му стара. Нали трябва също на играта, бе, ма? Ти виж как играят на Барселона и вляво, вдясно, нали? Ама ти ни бабери, ти само... Скамейката на неко, моля. Браво, Скамейката. Нали трябва да стигна до такова? Аз нямам против, ама да Ама дигни ето, тази гледай глава. гол сега, гледай. Я да видиш, ще стане ли? Айде, Да, този вратател. той се Стане. Той е Гордиола виновен. Да кара ги да играят с вратаря. Сега всички си да се правят на... Абе не бе, то сега вече играта така стана малко по-така, не като едно време, да. така удар напред и айде крилото и това е. То това вече е футбол. Фал. По-добре, че го контузия. По-добре. Това е за жълт картон, не за червен. Това е такова. Чек му подложи, ма. Еми, чик жълт картон, подложка. Не трябваше да посягаш така. Това е хубав матч, коректен. Става бе, то футбол не може да стане, ти за секунди. Има моменти, където може да се избегне ситуацията. Той наше да подигне крака. Важното да няма контузия. Да ни го контузия това дете, че той се лечи от вечера, няма кой да разнася таблата. Браво, Димо. Айде, Буля. Айде,
Кана. Два. Айде, влизай навътре, ма навътре. Колко ударици не направиха. Твоя топка Аре, е Гоше! изписана, видиш сега. Абе, Лучо, сам сега. И те му викат сам. Работа готова, няма кой да ритне. Нали ритнаха са, кой искаш? Вратаря хвана. Ти кой искаш? Направиха 6 удара до сега, даже 7. Тия Славия за целия сезон нямат 7, Да. ти искаш 6 лица. 7 удари мамана и пак. Ботя Враца 2 години, 3 удара имат. Те имали 2 удара пика ЦСКА. Те там друга работа за И вере. Ботев Пловдив Лудогорец. Там е друга за вере. Е, локто вчера им бяха турили пръста на вратаря. Ало, Беше боксирал с Юмрук, нямаше феницата. Вратарски гол. Той му обърна топката и... Да, вратарски гол, ама това какво да прави? Той толкова пъти нас спасява пък. Вратар, Ай, стига, вече пал. Ширли бе. Да, кой ще я бие от тук? Освен да върва да я бия. Ами сега ще видиш кой ще видиш. Сега ще я вкарам. Ребята, това има ли 9 метра? Бе? Карай. Хасан ли ще му? Кой ще бие? Ще видим, що е насправници. Ай, дай чао. Дай си, Айде, без свири края. контузии. Крайно време беше.